Румен Радев ви излага за много неща, но най-видимите от тях са, че ще намали инфлацията, ще вдигне доходите, ще намали цените, ще спре подкрепата за Украйна, ще направи референдум за еврото, ще върне лева, ще се бори с олигархията, ще разгради модела на ГЕРБ и ДПС, ще направи реформи, ще намали публичните разходи, ще намали дефицита и ще изгони американските самолети от България. Вместо това той вдигна цената на винетките, замрази минималната работна заплата, вдигна осигуровките, намали пенсиите, не даде пари на майките, помага на Украйна, не проведе референдум за еврото, не върна лева, защити олигарсите, не направи реформи, назначи хората на ГЕРБ и ДПС по министерствата, изтегли огромен нов външен дълг, увеличи дефицита и пусна американските самолети в България. Браво, Румене! Браво! Преизпълнихме петилетката, братле! И то само за 3 месеца. Браво! Супер!